Здравейте всички, аз съм Мистер Джакпот. Днеска е отново неделя и както знаете в неделя има епизод на Real City Car Driving. Днеска ще се повозим в Peugeot 407. Големия лъв, голямата котка, както виждате. Колата отново е комби, просто такава ми изпадна. Какво да направим? Комби. Няма впечатлите някоя мацка с нея, обаче поне ще се повозим готино. Колата е двойка дизел отново с 136 конски сили. Или колкото там са останали от нея. Колата е изключително голяма, тежка и се кара много готино, между другото. Нямам търпение да седим и да ме повозя. Днеска отново ще се опитам да стигнем до морето този път. Надявам се този номер да ни изпадне някъде по пътя. Предвидливо ще се го сваля и няма да има ядове. Сега ще видим какво представлява вътре колата. Както виждате и както казах, колата е комби, супер тежка и супер огромна, но се кара супер лесно. Сега искам да влезем вътре в нея и да видим таблото и с какви екстри разполага тя. Едно нещо обаче ще направя преди да влезем. Абсолютно всичките пижала, в които съм се качал, имат много странно затваряне на вратата или много странно тракане. Само чуйте за какво става въпрос. Ей това е при всяко едно Peugeot, просто не знам уплътненията ли, самите врати ли са направени така, но едно специфично дрънкане има, където във всяко едно Peugeot, в което съм се возил, го има. Добре дошли в купето на 407 комби. Както виждаме, салона е черен, готин направен. Както казах, надали ще мога впечатлите някоя мацка точно с комби версията на 407. Между другото, ако ви изпадне от някъде купе версия на 407 е мега красива с две врати. Тук, както виждаме, изпълнението на салона е полукожа, полуплюш, което го прави супер удобно и ще запази самата седалка, няма да се протърка отстрани. Точно е такъв тип салони ми харесват страшно много. Както знаем, колкото повече копчета имаме по таблото, толкова повече екстри разполага колата. И както виждаме тук, имаме доста бутони, като подгрев на седалките, като заден парктроник, двузонов климатроник. Самото купе вътре е супер просторно, благодарение на този скосен преден прозорец, който го прави наистина доста широко. Таблото е изнесено някак си надолу и тези страничните малките прозорци много разширяват гледката, така да кажа. Също една много яка екстра, която притежава Peugeot, е тъкления таван, за който ще ви го покажа малко по-късно, когато се настаним отзад. Това е за Peugeot. Страшно много бутони, страшно много екстри, не мога да ги изброя всичките, като примерно парктроник, казах, круиз контрол, можем да видим километража до 250, между другото, вижте, до 250 и отдолу още има стрелкички, не знам дали ще мога да дигна 250, но пък те някога, може би, когато е била чисто нова тази кола, тя е 2004 година, могла да дигне 250. Разликата от Маздата и това Peugeot е, че примерно скоростите тук са 6, не са 5, както при Маздата. Общо взето това е. Както виждаме и двете коли, между другото, и Маздата и Peugeot са на по 200 000 км и тук може да забележим някакви дребни детайли, които вече са почнали да се изтъркват. Вижте примерно тук, но всичко е примерно при добра поддръжка на собственика. Не знам, при Маздата няма такова нещо. Тук самото табло го усеща малко по-пластмасово, отколкото на Маздата. Просто сравнявам двете коли, защото са долу-горе идентични. Сега скачаме отзади и искам да ви покажа хубавия стъклен таван, който наистина прави колата много уникална за мен. В смисъл, наистина много яка екстра е. Преди да се настремим обаче, искам да ви покажа ключа на Peugeot, или по-специално този ключ за тази кола, защото той е уникален. Както знаете, тук има едно копче и би трябвало като натиснем копчето, ключа да се покаже, така да се каже, и да си го използваме и да се го запалим. Но при този ключ положението е обратно. Вижте само за какво става просто. Натискаме копчето и шат. Той се прибира, натискаме копчето и не изкача. Автоматичен ключ за прибиране, какво да ви кажа, френска работа. Вече се намираме на задната седалка на Peugeot и ако завъртим, ето е тази ръчка и тук горе, чакайте да ви покажа, казах нагоре е така шат. И вижте, отваря се автоматично супер якия стъклен таван, който наистина прави една много яка гледка и колата става супер просторна и супер светла. Наистина много яка газарийка е и като стоим отзади, имаме чувство, че караме кабриолет. Наистина масивна, удобна, голяма кола, която ще ви побере целия багаж на света. Наистина целият багаж на света. Измил съм тавана и затова е така хубаво се вижда, но по принцип в Бургас гладост е много, акита много и си падна бая търкане, между другото. Това е наистина готина екстра от Peugeot. Добре дошли на борда на Маздата, ще я кажа, на Peugeot. С тия стая Мазда. Освобождаваме от скорост и палим този хубав автомобил. Както казах, ако не съм ви казал, разполага с автоматични свистачки, автоматични светлини. Това обаче искам да го затворя, този таван. Бип, бип. И да се отправяме към морето. Айде, има таван, няма таван. Тръгваме. Ой, ля-ля-ля-ля. Седните очето, малко да га. Мръсна газ, даваме и между другото е доста светло днеска, доста слънчево и хубаво време. Вчера беше около 22-3 градуса в Бургас, между другото, и най-вероятно е имало хора на плажа. Не знам, днеска ще видим има ли вълни, няма ли вълни.
Исках да карам по друг път, но както казах и в предния епизод не можах да стигна до там. Днеска номера е тук, сега ще го чекнем. Да, тук е, напипваме табелата, няма да падне, така че тръгваме нататък. Има страшно много екстри колата, както казах, и всяка една манинка, лампичка, нещо да се развали, таблото почва да мига, да святка, да издава странни звуци. Между другото има датчици в гумите за налягането и те постоянно пищят. Ако нещо не е наред с гумите, с баланса, с налягането и така нататък. Колата се кара супер лекичко, независимо че силно тежи над 2 тона. Просто много мек волан има, много чувствителна газ, съединителчето просто е памук, не го чувствате. Пристроявам се наляво и тук на светофара ще скипвам, няма да чакаме по 20 секунди или по 30. Между другото, ето е още едно Peugeot варненско. Колегата ме гледа странно, защото съм с GoPro на каската, най-вероятно и наистина е доста странно за другите хора. Оглеждат се напред-назад, няма проблеми. Айде, 3 секунди и сме ние. Много ме кефи наистина километража на колата как е до 250. Дали от Peugeot са си мислили, че мога да се дигне 250 с тая кола? На магистрала с попътен вятър и наклон би трябвало да може да се дигна 250, не знам. Или с някакво ракетно гориво. Тинг-тинг, мигачите супер, мелодиката е някаква странна. Искам да си пусна музика, много ми липсва когато карам, така да слушам музика. По принцип винаги слушам музика, радио или каквото и да е, но сега когато шофирам и когато снимам за YouTube, не мога да пусна нищо. И този светофар го заковахме на 40 секунди близо, така че намаляме зад мазичката и си чакаме чинно червеното. Айде вече, ние сме на ход. Искам да ви благодаря за супер голямата подкрепа в предния епизод. Ако не сте го гледали, там горе в дясно ще ви излезе едно балонче как шофирам Мазата и как се возим в Мазата. Благодаря ви за всичките коментари, за всичките лайкове, най-вече за споделянето на клипа. За първи път мой клип влезна в топ 50 на YouTube за България, което за мен е едно огромно постижение. Епизода за 5 дена е гледан над 32 000 пъти, което ме радва супер много. Много от вас ми написахте коментари: Мистер Джак, подкарай Lamborghini, Ferrari и тем подобни коли, но няма как да стане. Тая бабка ще минаваш, окей, айде газ. Може да предлагате коли. Пичи, въпросът е, че нямам кой знае какъв избор от коли. Много ми се иска да снимам някакви супер скъпи, супер готини и бързи автомобили и интересно, но с каквото разполагам, това снимам. Както казах, епизод номер 2 Peugeot, епизод номер 3 само може да гадайте в коментарите, така че ако искате, напишете някакъв коментар според вас кой ви такова. Баща ми звъни, явно му трябва колата. Няма да му дигнем, защото когато шофираме не бива да приказваме по телефона, а той много добре знае, че съм взел колата за снимки. Както и да е, семейното комби, днеска ще го поразцъкаме до морето. Лява лента зад голямата хубава баварка. Както казах, наистина снимат ми се и такива хубави автомобили, обаче няма кой да ми даде да ми предостави такъв автомобил. За това ще снимам просто коли, които мога да взема от приятели или от познати или от който и да е. Хайде бе, Мазда, ти си от София и не знаеш пътя, нали така, бейби? Ама ние от Бургас си го знаем. Айде. Няма да изпреварам, защото по-надолу има легнал полицай. Пазим накачването на колата и пазим колата, защото при всяка една кола каквото се щупи, цакаме от джоба парички и това не е никак готино. Доста пече слънцето насреща, надявам се да се вижда хубаво пътя. Навел съм малко камерата този път, за да може да се хваща таблото и краката и всичко, но просто не знам от кой опит ще се получи точния ъгъл за камерата. Просто експериментираме заедно с вас. По принцип искам да сложа втора камера и там на стъклото и да ме снимам фронтално и така, но не си бях заредил телефона, който мислях да сложим. Доста е горещо вече. Между другото и този дисплей тук не бачка. Не мога да видя колко градуса е вънка, но със сигурност е над 20 градуса. В колата силно е 22-3 градуса. Най-малко. Клиповете ще ги правя по 10-15 минути, колкото да покараме малко градско. Всеки път ще е различен маршрут. Пак минаваме по този, защото предния път не можахме да стигнем до там. Давай, баварка! 7 секунди на светофара, ние сме. Още една голяма котка, доста са разпространени пижата между другото. Лично да ви кажа, на мене много не ме кефят пижата. Новите модели ме кефят много, но по-старите като този, просто не ми е на сърце, но пък се кара супер готино и наистина бързичка колата.
много лесно се кара. Аз съм на принципа, колкото е по-голяма колата, толкова ми е по-лесно да я карам, не знам. Когато се качава в някой манинка въшка ми е някакво много, все едно карам детска играчка. Не знам, когато карам... Фен съм на големите коли. Колкото е по-голяма колата, толкова повече ме кефи и затова между другото и карам комби, защото ми харесват комбитата. Най-вероятно следващата кола пак ще е комби, но на вас давам избора да видим дали ще познаете какъв модел ще е следващата кола, която ще карам. В City Car Driving най-малко съм карал Peugeot, но пък за сметка на това втория епизод на Real City Car Driving шофираме Peugeot 407, както казах, с 136 коня, двойка дизел, ръчка 6-степенна скоростна кутия с супер много екстри. Французите са известни с това, че в и Renault и Peugeot влагат супер много екстри. Ги наджипват с много екстри. Наистина и вероятността да се чупи нещо по колата и да се развали електрониката е супер много голяма, защото колкото повече екстри, толкова повече възможни неща има да се развалят, както казах. Но за сметка на това, когато си поддържаме автомобила изряден, би трябвало да нямаме проблеми с него и с всичките му всевъзможни екстри. Наистина, на джипкане за 2004 година просто този таван е серийно производство. Това не е допълнителна екстра, евала на Peugeot. Меко вози, стегнато, хубаво, няма олюляване, няма drънкане, няма тракане. Нещо, ако се чува тракане, това е от багажника. Ама няма проблеми. Между другото, BMW-то ме кефе е това страшно много, 750 и ако някой ден имам възможността просто да се повозя в него, не да го карам, да се повозя, бих бил страшно много щастлив. Още няколко километра ни остава до паркинга на Морската градина в Бургас, където ще завършим с днескашното неделно шофиране. Трафика в Бургас е изключително слаб, защото все пак е неделя и по принцип днеска тази е най-натоварената отсечка, защото всеки иска да отиде на капаните, да даде пържени картофи и да пие биричка и да се наслаждава на морето. Но какво да се прави? Нарочно избирам маршрути с по-малко светофари. Ако сте от Бургас, можете да ми предложите и къде искате да заведа следващия път. Аз мисля да отидем до пристанището, но това в другата седмица. Ако случайно пропуснем епизод в събота или в неделя, най-вероятно не съм могъл да намеря кола, която да ви повозя, или просто времето е кофти за снимки. Сега не знам толкова слънчев ден дали е добре да се снима, но когато седна на компютъра и прегледам записите, ще видим. Сега вижте за какъв трафик става на въпрос тук. Колко много коли. Сега, дядо, аз съм с предимство, братко мой, но малко тъпичко зави, това се престрои. Айде, давай, ще те пуснем, какво да те правим. Всеки може да сгреши. Хората отново ме гледат странно, даже ще се завъртя главата. Така, фиатката, бейби. Махаме, че дават път. И вижте за какво става на въпрос в Бургас. Това ми е най-любимото място, където мога да дойдем уикенда, да се разкараме и просто да се отморим след тежката работна седмица. Едно не ми харесва, че от 1 май тук тази част става зелена зона и трябва да си плащаме за паркоместата, но пък от друга гледна точка, ако стоим 2 часа, бих дал 2 лева за паркинг, отколкото да се лутам 5 минути или 10 минути да търся къде да паркирам. Аз най-вероятно няма да паркирам тук. Ако мога да намеря място, ще паркирам и ще слезем до морето. Но така като гледам, няма да има този шанс. Няма шансове никакви. Айде, репчо. Наистина колата има страшно дълга муцу на Peugeot в момента, което шофирам, и така както съм седнал, не че не виждам предницата, но трябва да посвикнете малко с нея, защото наистина е доста дълга предницата, такава скосена, ниска е колата страшно много. И тук ще се разминем ли? Да, ще се разминем. Айде, почти стигнахме. Капаните, бейби, на Бургас, най-якото място. Ключовите дрънкат, ама няма проблеми, няма ядки. Малкото Peugeot, ой, тя мацка се мъчи да паркира, ама няма проблеми, ще се го паркира тя. Така, лас, люлюлюс, лекичко, легнати полицаи, пазим качването, разбира се, защото всичко струва пари и направо, когато влезе колата в сервиза, никак не е готино за вашия джоб. Пълно е с народ, наистина, страшно много хора, които са излезнали в тази прекрасна неделя да се разкарват. Изчаквам малко, пропускам пешеходците и се отправяме на място, където ще паркираме този автомобил и най-вероятно ще си кажем чао. Сега, ето тук има едно
място, на което бих паркирал и ще ви покажа как се паркира на заден. Сега, братко мой, само да не си отвориш вратата, да ме подпреш. Парктроника се включи, който, разбира се, в момента няма връзка с антена и ми дава грешка, но няма проблеми. Така, лекичко. Това паркиране е доста трудно за някой от вас, но трябва да се мъчите да го правите, трябва да се научите да го правите правилно, защото най-често в града ви се налага да паркирате по този начин. Аз по принцип влизам с точно една маневра и не ми прави никакъв проблем. Гасим колата. Чистачките, не чистачките, братко мой. Чакай, че аварийки. Това е френската работа. Всичко мига, трака и чатка. Пичове, това беше от днескашното каране на колата на Peugeot 407 комби. Аз бях Мистер Джакпот, надявам се клипа да ви е харесал. Забравях, трябваше да отидем да ви покажа морето, така че няма да свършим с клипа. Просто тук приключва нашето каране на пижляка. Майка, вие спраскайте лайка през това време, ще се видим до морето. Това е морето, надявам се скоро да става за плаж. Аз бях Мистер Джакпот, вие гадайте в коментарите коя ще е следващата, коя колато ще караме. Чао и до нови срещи!